Здравейте! Миналия път видяхме Post Request и Get Request. Днес ще се включиме в Put Request и Patch Request за FastAPI. Ще ги направим заедно, защото искам да ви покажа разликите между двете, защото са много свързани, но различни. Първото нещо, което ще видим е, ще се върнем в документацията на FastAPI и оттам виждаме Put Request, както има example, ето тук. И сега ни дава един Items Dictionary, което е нашата database за този example. Ще го копираме и ще го сложим в Codebase, който вече имахме от миналия път. Ние само работим върху едно и също нещо и добавяме нови неща в него. Сега копирахме този Dictionary, ще се върнем да копираме и ето този code snippet ето тук. Това ни създава нов put route. Ще го вземем и ще го сложим накрая. Ето тук. И сега, ако ви видите това нещо, е, че самата разлика е наистина само как слагаме at app.put и това вече създава put route. И след това имаме items/item ID. Тук да покажа едно нещо е, че това е string. Миналия път беше int, но този път item ID е string. Ще видите защо след малко. И имаме response model. Това е какво нашия API ще отговори. И в момента е item, който е този object. Ето тук. Ако погледнете нашия dictionary, който имаме като дето копирахме, той е със същите неща като нашия item, защото го трансформираме в Pydantic Object и Dictionary, с зависимост, което е това, което дали е от API-а или е в Python. И сега след това, другото нещо, което имаме за Update Item е един Item Object, който след това, ако погледнем кода, тук JSONable Encoder не е imported, за това ще отидем и ще го импортираме ето така. Копираме и го слагаме тук. Сега може да сейвнем този файл и само да ви покажа, че това ще превърне нашия обект в dictionary ето тук и ще се опита да намери този item string, който ние му даваме в този dictionary от items ето тук. Ако му дадем едно от тези три item IDs, което това е item ID в момента, ще го намери и ще направи апдейт на нашия resource, който имаме ето тук. Разликата между put request и patch request е, че put ще апдейтне абсолютно целия обект, patch ще апдейтне само части от този обект. И ако ви дам example, това ще бъде примерно, имаме профил във Facebook и в нашия профил имаме име, имейл, години. С put request, когато правиме апдейт, ще апдейтне абсолютно всичките три от тези неща, но ако използваме patch request, може да апдейтнем само това нещо, което искаме. Примерно, ако си искаш да си смениш името, може да му кажеш апдейт само името с patch. Просто правим един патч. И сега, ако видиме този dictionary, искам да променя едно нещо тук, защото вместо да ретърнваме само нашия updated item resource, искам да ретърнем целият dictionary. Това няма да го направим по принцип, но за да ви покажа какво е actually в този dictionary, след като направим update, ще ретърнем string, item и по този начин само трябва да импортнем dict от typing и след това ето тук ще ретърнем items. Затова ретърнваме целият dictionary. Буквално ще видим ето това нещо като response от нашия API. Сега ще направим FastAPI dev main.py, за да го ръннем и отиваме на localhost port 8000/docs, за да видим нашите routes. Ето я нашия нов put request, дето създадохме току-що. И сега, ако го пробваме, item ID, сега, нека да дадем item ID bar, примерно, и ще му сменим името.
за да ви покажа нещо интересно. Слагаме bar, name, nad и другите неща. Ако погледнем само този object, в момента name и price са required, значи трябва да ги дадем задължително, но другите може да са none. Затова ще оставяме name и price и ще махнем другите неща и апдейтваме нашия bar resource. Execute, JSON invalid, имаме запетая, която трябва да махнем. И сега виждаме, че тук bar, какво стана е, че апдейтнато, но в момента description и tax е null, който преди това имаше имаше такса от 20 и description the bartenders. Когато направихме този апдейт, в момента го махнахме. Защо? Защото put request апдейтва целия ресурс. И това, че ние не го сложихме, значи, че апдейтва абсолютно всичко. Така че изтрива това нещо, което не си дал. Ако, примерно, пробваме да апдейтнем ресурс, който го няма в момента и направим execute, какво прави е, че създава това нещо като нов key в този dictionary и това прави буквално create/update в момента. Не прави само update изцяло, но прави и create, защото създаде този нов ресурс, който не съществуваше в нашия dictionary. Нека да видим patch request. Сега, ако отидем по-надолу, ето точно тук, ще видите, че има пак нашия dictionary ето тук и този code snippet се add patch, значи копираме ето това в нашия код ето тук и сега ако погледнем разликата тук е, че пак response model е item. Нека да го сменим и за този route, за да ви покажа целият dictionary, как изглежда. И вместо updated item ще ретърнем items за нашия response model, за нашия API. И тук какво виждаме е, че буквално какво прави е, че прави копи, сторва датата от този item ID, който намира в dictionary-то и след това прави нов object, апдейтва датата и прави копи като нов дата в това, което вече имахме. И сега, ако направим refresh на нашия route ето тук, виждаме новия patch request, който създадохме. Нека да пробваме да апдейтнем пак bar по същия начин. И каквото ще направим е, че само ще го рънна от начало, защото искам да вземе пак тези данни, които имахме. И сега искаме пак да апдейтнем bar, само name и price. Искаме description и tax да не е пипано. Затова name ще дадем nad и description го махаме и price ще го оставим, но ще го направим на 10 примерно. Execute. Сега какво виждаме е, че тук description остана както беше и таксата е също там. Предишния request, който направихме put request, виждате, вече нямаме това, но put request може да го пробваме пак на bar, ако направим nad и оставиме price and tax, го махнем, ето така, и сега ще видите, че прави description на null и tax null, но patch request ги запазва и апдейтва само това, което трябва да апдейтва. Това беше за днес. Другото нещо само да видите ето тук, като правим curl request изглежда по този начин и put request изглежда по този начин. Това е за put и patch request. Разликата е с как апдейтваме цял обект, вместо да апдейтваме част от един обект. И следващия път ще видим delete route и почти сме свършили с нашите APIs и може да влизаме повече в детайли с други
неща, които може да правим с тях.